Вечерното шоу започва с очарователните момичета от балет Магаданс и без гурбенчиите от Куку Бенд. Добър вечер, уважаеми зрители! И Леля Зойка, здравей, Лело Зойки! Здравей, миличък, добре заварил и ти. Имаме новина. Евгений Димитров, директорът, замина за Съединените щати и остави кафе-машината без надзор. Така. Беше овил в вериги. Стига, бе. И ги беше заключил с катинар с код. Аз видях, ма днеска ги нямаше. Обаче аз разгадах кода. Браво, Иве. Цифрите са същите като коледния ни бонус. 4 нули. Айде, де. Еле, Зойки, елате почерпа едно кафе. Това е от скъпото. Да. Ела седни там да го. Ма как ще седиш? Ще седна. Нема да им висим прави. Как ще висим? Ще Айде, седна да пием отивам по да едно и кафе, бе. Аз съм ти забърсала всичко. Ма моля ти се. Благодаря ти. Иве, жив да си, много ти благодаря. Заповядай, Лелю, защото Зойки. тук никой нищо не дава. Евгений, черпи, това е от скъпото. Ма то париш. Моля ти се. Браво, Това се случва по-рядко от минаването на Халеевата комета. Ма Евгений, верно, да те да. почерпи. Много ми хареса на